Здравей, скъпи приятели, аз съм Виктория Симеонова. Кадрите, които видяхте, са заснети в магазин в Силистра. На тях виждаме охранител, който си позволява да открадне кутия с дарения. Грозна сцена, на която, за съжаление, не ставаме свидетели за първи път. За да разберем повече за случилото се свързахме с жената, публикувала тези кадри. Тя обясни, че клиентка обърнала внимание на поведението на охранителя. На него това не му е първо провинение. Бил уволняван и от други работни места заради кражби. След разпространението на тези кадри е уволнен и от въпросния магазин. Наложена му е и финансова санкция, която би трябвало да покрие размера на взетите пари. Но не и този на моралното падение да откраднеш дарения от болно дете. Даренията се събират за 11 годишния Дани. Да чуем каква е неговата история. Дани е на 11 години. Той е брат-близнак. Има сестричка Виктория. Края на месец май 2022 година при рутинно къпане в банята, майка му забелязва подрутина от дясната страна долу на коремчето и оттам тръгнаха нещата. Дани беше диагностициран с тумор на Уилмс. 392 грамов тумор беше на 9 годишно дете. Може да се представите за какъв размер става дума. Опериран, отстранен бъбрека и започна една много агресивна химиотерапия. 34 седмици по 3 пъти в седмицата с периодичното там прекъсване. И една година след химиотерапията той беше в ремисия. Бъбрека, който остана, си работи перфектно. За сега, слава Богу, там няма проблем. Жизнен, силен, здрав. И сега на поредния профилактичен преглед по повод операцията от тумор на рентген се забелязва петно 2 см на 2 на белия дроб. Това става в Лондон. Аз пропуснах да кажа, че той там е опериран и там го следят с профилактични прегледи. Отказаха в Лондон в клиниката да направят биопсия. Отказаха да се започне нова химиотерапия. Искаха да започнат със старата, а той вече организма му е пренаситен предостатъчно с химия. И затова отказаха имунотерапия да правят, защото това били лимитирани изследвания, скъпи и тъй нататък. И затова предприехме тези стъпки за Турция. Там пък нещата се случиха в рамките точно от 4 дни и веднага беше приет той в болница, назначиха изследвания. Кръвните изследвания, пак ще повторя и по трети, ако трябва, са напълно нормални, но той паралелно с имунотерапията, която му се прави, има предписани 3 вида лекарства и една подкожна инжекция, която да стимулира допълнително още имунната защита на организма на детето. Миналата седмица беше назначен поредният PET скенер, който показа, че 75% от петното вече се търпи обратно развитие и нещата, резултатите са много добри. Такова е мнението на лекуващата професор Фонда. Те още не се коментира оперативна интервенция някаква да се предприема. Сега тази сряда ще се събере лекарска комисия в Истанбул. Той е в болница Аджи Бадем Маслак, която ще коментира дозировката и продължителността на лъчетерапия, която ще му бъде назначена. Не знаете ли каква е общата сума необходима за лечението му? Първоначалната оферта на болницата беше започва от 58 000 евро. И евентуално всички предполагаме, че това може би включва оперативната интервенция и допълнително химиотерапия, може да стигне до 300 000 евро. Какви са начините, по които хората, които ни гледат, могат да помогнат? Самата фондация Павел Андреев има банкови сметки на Revolut, на PayPal и IBAN по банков път. Просто нямам думи да изразя благодарността моя и на цялото ми семейство към всички, които дариха и са пристрастни към нашата тревога. Включиха се всички училища с благотворителни турнири и концерти за събиране на средства за Дани. Най-голяма роля изигра и искам да изкажа огромната си благодарност към госпожа Петя Генчева, преподавател по биология в езикова гимназия Силистра. Тя беше основният двигател на всичките тези кампании, които се събраха. Децата там дариха повече от 3000 лева. Какво бихте казали на хората, които ни гледат? Какво да кажа? Кой колкото може да бъде съпричастен към нашата болка и тревога, за да може Дани да живее. Логото на цялата кампания е шанс за живот за Дани. Какво ще пожелавате?
За какво ли? Е, сега вече ще ме разчувстват. От 3 години не съм си виждала внуците, близнаците. Искам да си гушна. Желаваме ви го. Скъпи приятели, надяваме се грозната постъпка на този охранител не просто да има реални последици за него, но и да доведе до повече популярност за кампанията на Дани и така средствата за неговото лечение да се съберат по-бързо. Ако и вие желаете да помогнете, ще откриете начините в описанието под това видео. Поделяйте го, за да достигне до повече хора, които могат да помогнат. Това за сега от нас. За господарите, аз съм Виктория Симеонова.